Здравейте, аз се казвам Милен Атанасов и съм автор на няколко телевизионни предавания. Най-устойчивото и трайно от тях е Зелена светлина по Българска национална телевизия. То беше неизменна част от програмата на БНТ1 и на сателитния канал в продължение на повече от 8 години и се наложи като най-успешният телевизионен формат на тема екология и устойчиво развитие в българския ефир. Бих искал да споделя опита си като автор, или всъщност е по-коректно да кажа съавтор на това предаване, тъй като през тези години създавахме всеки брой заедно с другия. Би го нарекал двигател на продукцията Биляна Бонева. И така, надявам се през следващите минути да ви бъдем полезни, като заедно с вас преминем през етапите на идейния проект, вдъхновението, подбора на информацията, писането на текст и цялостното оформяне на всеки един от видеоматериалите в една съвременна, динамична телевизионна продукция. Разбира се, най-важна е идеята. И още по-важно е тя да бъде вдъхновяваща. Когато вдъхновението около една идея се натрупа, то прераства във вътрешно убеждение, че трябва да се намери форма, под която да бъде споделена с по-широка публика. В случая с Зелена светлина, натрупването дойде оттам, че всекидневната ми работа е свързана с проследяването и подбора на международни новини. Постепенно достигнах до вътрешното убеждение, че има много по-важна информация от злободневните теми за конфликти, катастрофи и конфронтации. Далеч по-значими са темите за климатичните промени, опазването на околната среда, усилията на човека да се адаптира към екстремните прояви на климата. Да не забравяме и решенията за справяне с предизвикателствата на природата и смелия, новаторски и ефективен подход за намаляване на въздействието на човешката дейност върху околната среда. Оказа се, че до подобен извод са стигнали и колеги международни редактори в много световни медии, което е съвсем естествено. Смея да твърдя, че споменатата тематична ниша се развива изключително бързо и предлага голямо многообразие от информация. Само че точно за тази информация мястото в новинарските емисии у нас все не стига. Така възникна и идеята тя да бъде представена отделно, по интересен, вдъхновяващ и полезен начин на публиката на БНТ. Следващото предизвикателство в този момент е формата. И тъй като екипът ни е убеден, че за понятието устойчивост трябва да се говори устойчиво, решихме да се спрем на всекидневния. Кратък, ясен, бих казал ударен формат с възможност за повторение в различни часове от деня. Ето как се оформи една своеобразна 3-минутна рубрика, в която творческият подход и актуалното вървяха ръка за ръка. Крайната цел на този тип журналистически предавания е не само да събуди интереса на публиката, но и да й повлияе, т.е. да я вдъхнови, да промени мисленето й в правилна посока, а оттам и действията й. Ето защо екипът ни си наложи специфичен стил на телевизионно писане на текстове. Искрени и аргументирани, с ясна и конкретна информация по темата и най-вече с лично вдъхновение и позиция. Малко отвъд каноните на класическата журналистика, но не прекалено. Така подбирахме и темите, като представяхме не толкова добре познатите проблеми, свързани с околната среда, а решенията, от които всички ние се нуждаем, за да продължим напред в стремежа си да направим света едно по-добро място за живеене. Писането на авторски текстове за телевизионно предаване до голяма степен е съобразено с картината, с която разполагате. Всяка телевизионна продукция, освен разбиране и симпатии, неизменно среща и критика, и скептицизъм. Опасенията на критиците бяха, че заради всекидневния формат скоро темите ни от света и България ще се изчерпат и няма да има какво да показваме на хората. Аз обаче забелязах, че колкото повече пишех по тази тема, толкова повече попадах на нови и разнообразни видеоматериали, свързани с нея.
Когато човек усети, че е на прав път, вдъхновението му определено нараства. Който търси, намира. А ние, авторите на Зелена светлина, не само, че откривахме все нова и нова информация всеки ден, но открихме и нашия малък екип от съмишленици, с които да я представяме максимално атрактивно за публиката. Имайте предвид, че на автора на телевизионно предаване като това, което описвам, му се налага да работи с още много звена – редактор, оператор, режисьор, видеомонтажист, музикален оформител. Ето, че стигаме и до оформлението на всяко издание от телевизионната рубрика. Ако искате да свършите нещо както трябва, направете го с правилните хора. Ако някой от тях не е прегърнал вашата идея и не я е приел като своя, работата ще върви трудно, а резултатът няма да е онова, към което се стремите. Това със сигурност важи за много други дейности, но в телевизионната продукция е от огромно значение. Авторът трябва да осмисли идеята си и да я опише. Той трябва да създаде текст или сценарий, съобразен с съответния жанр. Често авторът трябва да притежава или да придобие допълнителни умения, за да пресъздаде идеята си така, както я вижда, чува и усеща. Ето защо, както и в случая с Зелена светлина, авторът изпълнява и допълнителни дейности – озвучаване на текста, подбор на кадри и груп видеомонтаж на картина, непрекъсната комуникация и проследяване на работата на оператора, избор на подходящо музикално оформление, съвместно проследяване на работата по цялостното оформление, заедно с режисьора на предаването. Надявам се, че вече придобихте обща представа за дейността или може би по-скоро за дейностите на автора в една съвременна телевизионна продукция. Искам да ви уверя, че при всяка една от тези дейности до автора неизменно е и редакторът на продукцията. Тази важна позиция в целия телевизионен процес също има много измерения. А за да добиете по-ясна представа за нея, опита си като редактор в предаването Зелена светлина в отделно видео ще сподели и Биляна Бонева.